Какво те изненада най-много, когато разбра как работи медиацията? Изненадаме това, че медиацията не е просто един спор да приключи. Медиацията е доста голямо и обширно нещо. Мисля, че а, ме изненада факта, че тя може да се прилага в много елементи от живота. Най-много ме изненада как работи това, че между хората този разговор, който се е водил с медиатора, остава само там, т.е. конфиденциалност, по-официално, ако трябва да си изкажем. Също това, че отношенията между двамата хора, които са били в конфликт, накрая успяват да се докарат до такава степен, че да се уважават най-малкото. Мен лично нищо не ме изненада, тъй като от първи до четвърти клас имах възможността да изучавам всъщност как трябва да протече процеса на разрешаване на проблема между двама души, да речем. В периода от първи до пети клас, да речем, най-редовно се случваха такива спорове между ученици, но те просто са далеч по-незначителни за разлика от тинейджърските, нали, проблеми. Бил съм свидетел на такъв конфликт и не само на един. То в живота на човек може да срещнат много конфликти, не само на него и на други хора да е виждал. Виждал съм между приятелки, между за лъжи е ставал на въпрос и за други, но наистина чрез медиацията тези неща могат да се решат много по-лесно. Ако имаше медиатор в тези случаи, със сигурност, айде не казвам всички, защото всички сме различни, но със сигурност доста от случаите щяха да бъдат, вместо сега да се гледат на смърт тия момчета, щеше да има някакво уважение. Как медиаторът ученик променя динамиката? За мен, когато медиаторът е ученик, е много по-лесно да се разберете и да споделиш много повече неща, поради това, че той е по-близо до твоята възраст. Учениците понякога говорят по-добре с връстник, отколкото с възрастен, понеже е възможно, зависи от самия връстник, възможно е той да е преминал през подобен проблем и е по-комфортно за самия ученик да говори с връстник, би могъл да изкаже по-дълбоко чувствата си и да сподели нещо, което не би могъл да сподели пред възрастник. Възрастният човек, той не разбира толкова по-малкия, защото просто това време той го е преживял, той е бил на тези години, но в момента има други приоритети и неща на главата. Бих искал възрастните и учителите да разберат, че всъщност конфликтът може да е нещо далеч по-незначително, отколкото си мислят, и че проблемът всъщност е много елементарен, просто афектираните страни го приемат твърде навътре и става голям проблем от нищото реално. Един конфликт между ученици е много по-лесно да се реши чрез медиация, отколкото да се ходи при директори, да има спор между родители и така нататък. При нас, по тинейджърската възраст, със сигурност е по-окей контакт, защото ние сме израснали заедно, дет се вика, на едни години сме, минаваме през едни и същи неща. Какво би казал на съученици, които не вярват, че медиацията може да помогне или мислят, че няма смисъл? На такива ученици аз бих казал да се осмелят да пробват и да отидат, ако има такъв конфликт, защото най-малкото трябва смело за такива неща, да отидеш, да споделиш с друг човек, да се изкажеш мнението. Трябва смелост просто да по някакъв начин просто да отидат и да пробват. След една медиация проведена, и то не една, то доста медиации проведени, със сигурност ще се закрепи едно, дори да не е приятелство, но няма да има омразата в очите между момчетата, момичетата или както се случи в самия спор. Просто ще има едно уважение, едно разбирателство. В училище ти прекарваш много време с тези хора. Не е да кажем с този човек никога повече да не се видиш, ти го срещаш дали в междучаси или в часове, ако имате. Според мен училищната медиация е нещо повече от решаване на спор, тъй като би могло да изгради доста приятелски взаимоотношения
между двете страни, които са в конфликт. Всъщност след неговото разрешаване биха могли да обърнат повече внимание един към друг. Когато се случва медиацията, ти имаш шанс да разбереш какво казва единия, изслушвате се, разбирате се, защото много често споровете идват от там, че не се разбира защо се караме. Мислиме си, че знаем защо се караме, но ние де-факто не можем да се изслушаме навънка. Ние налитаме на бой веднага. Докато когато сме в медиация, там вече можем да се изслушаме и да разберем какво се случва и изобщо дали има смисъл да се бориме и да се биеме един друг. Коя дума описва най-точно училищната медиация за теб? За мен най-точната дума, която описва училищната медиация е специфична. Решение. Думата, която е за цялото това нещо, е комуникация.